Какво направи са? Дупка. За какво тази дупка? Знай, че сме... Там да се криеме от третата световна. Слушай сега. Тук пътя ни е много тежък и труден. Затова започвам да купая от сега. Казвай ми здраве къде... желаем. Казвай ми на къде да купая. Нагоре, на... Да. Купай наляво. Оп, открих го. Само наляво купай. Крих го. Аре, качвай се. Оп, дисконекнах се. Как го направих това? Браво, бе. Ей, те цъкнах. Ей, дисконекнах се. Тей, айде. Пътя. Следвай торчове. Следвай тия задник. Левито, тук какво прави, бе? Ей. Пак, метнак, брат. Глед. Къде го мяташ ти, бе? Отфърлям си го, брат. Виж го тоя полуделия там газ. Са ти имаме... Оп, оп, какво правим сега? Трябва да ги щупим тия. Ще се спълни! Ето, тоя се щупи. И другия бързо. Брат, оп, тоя на стреля. Горе има още един. Къде е той? На това, на портала. Гледам го с... Трябва, чай, че тук има още един. О, тоя нещо падна. Падна му лошо. Оп. О, ес. Глезе. Оп, ма, види ли какво там? Беги, беги. Чезвай. Палиха ме. Кой да взеш ти нещата? Моя велики умря. Взех ти някакви работи, трябва да си кажеш, които има. Стоне за там. Е, там горе има такова, как го щупа? Качи са. Задници такива. Чукундур. Аре, държат. Имаш по-лошанки, бе? Ми, не, нямам. И умря. Шок. Те, свърши водката и край. Да. Накъде ти е света? Търси нова. Пак. Пак имам. Чай, че не те виждам. И време. Йес, щупим го. Оня на портала? Да. Ма, горе, брат. Пази ме. Бий го. Е там, оня. Скрития. Аре! Чупи го е. Е, тук е така... Тенър. Оп, още една. Гледай са малко, бе! Къде се вадат тя? Ева. Тей, влизаме ли в портала? Че, че те се вадат от някъде. Кой е? Е, които ми са. Защото ще е тежка битка си. Аре, оп! Ей го е! Ъгъла, ъгъла! Оп, открихме! Добре. А, тук е железен гъс. А, добре. Кажи си там, просто ги си. Ехо! Какво бе? Уитман си служи, бе. Къд? Какво стана? Гол си, бе! Ей, верно. А, няня! Е, сега по-приличаш на нещо. Дио до мен. Ще влизаме ли? Ами, имаме ли избор? Айде. Бегай! Уии! Че те. Оп. А, те. Бързо в дупката, бързо в дупката. Ама там знаеш какво има? Оп! Видях. Готово. Готово, ама... Оп, още един. Тей. Солсън. Уаа, лебец! Леп, леп! Всичко ли се... Обграби хляба, брат. Видех. Опа, тука не трябваше да... Ооо, лава под мене. Аз съм пълен, дъл. Ти си пълен, идиот. Къде си? За тебе съм дъл. Кво пиши са тука? Къде? Nether Outpost. Къде? И ние тук какво трябва да правим? Ми ние, ами пътя следваш сигурно, глупак. Чай, че чух гхаст. Ганганга. Ти си ганганга. Ганги гога.
Тичай. Не би зомбите, пигмени и лайна, защото смерт просто за тебе и за водата. Ясно ли? Кой има тук? Има... Мензис. Давай натам. Оп, не ги бития. Мило господа. Тук някъде имаше... Не си спомням. Там трябва да си това големата градичка. Чай, че тя да падна долу. Оп, шефе! Тия сините! Майка, гастове от никъде. Оп, тук има чест. Чай, че още умирам. Rock Bane, The Mountains Fall. Обързвам бе, защото... Ама какво е? Ня. Какво? Пълен олигофрен. Браво, бе. Къде падна ти, бе? В лавата. Сега съм в хоум, а? Всичко ли ти изгоря? Не, бе, портнах се. А, ма да те телепортни ли тук, или? Ми... Че да видя още какво мога става. Тук имам дървени работи, ще си не правиш там. Лайна. Да не се обиждаме. Аре, бе! Айде, портвай ме! Така. Абе, тия те... Гонат май. Не, не тега. Rock Band, The Mountains. Кирка. Уху, тя за мен. Кирка, йо! Чай, имам преклено много кирки. Стана три вече, я вземи ти. Аз имам една Efficient с Демия. Демията. Коя бе, е там е. Негър. Окей. Айди. Селяк. То тъп ли е са? А не, то се скача зад кеп. Парти. Чакай бе. Ела тука бе, парти. То да не го хитна без искане. Край. Оп. Оу фак. Мръдния гъс. Айде умри. Опа. Ой, мали. White part. Няма ли негри тук? Оп, скелет. Това има дупка в шибаното. Защото бия кокали. По-бързо. Бегай! Шибя. А, може гас от някъде да говори. Майко. Чакай, тук отзад има. Къде? Тук някакъв път имаш. Видях преди малко. Мале, малко да така да ме приемам. Тук долу има... Пахне, няма. Къде паднах преди малко? Ай, тука. Това. Е, лифник. О, чакай. Ла. Извай, бързо. Къде си ти, бе? Долу. Его е. Намерих си ниво. Добре. Аз се дезвам. Ми айде. И наци табелки, защото аз нямам място. За какво са ми табелки, бе? Да пишем being here. О, гъс такъв. Ня. Негър. Фърли ли га? А, не си. Айде, бе. Тя леко да не падне. Не добре, аз съм взел какво трябва. Май. Ей. Три сърца. Добре, взехме и си. Да, пълно, даря си. Ехо. Че. Ебем. Ебе. Аре, бе. Гледай, добре, аз съм Ей, за малко го удара. Аз виждам портала, да знам. Какво ще правиш там, бе? Няма да чакам. Аре, аз съм в друга сега. Браво, бе. Аз тук си игра на иди ми, дойде ми. Не, аз ти казах, айде хом към портала. Не, аз ще бъда Чък Норис сега. Тебе. Ако не съм ли Чък Норис, бе, гъс? Не. Портала не работи. Ти не работиш. Ще виж как ще заработя с тебе. Портал не работи, е. И къде е телефон? Глей. Как така не работи? Еми е така, няма го това заминането. А хаста тук си прави ташац. Ето. А.
Кво, къде съм аз? Еми телепорта! Ме. Идея. Тей, трябва да се върнем сега май. Взехме вълната. Айде, тука спринтват. Няма такива ръв. Пуеш? Ох, къде трябва там бе? Бергилс. Бе тука изхода бе, глъмпер. Айде, очакам. Не. Абе. Айде, бързо бе. Миндрил, какво направи? Какво направи? Що не мина от... А, защото мога си го позволя. Мой. Лега ме. Аре! Аре! Тя и че обичам ги праскам. Обичаш. Минахме ми това. Тя, аз имам... Една, две, четири вълни в мен. Ай, две, бе. Гледай го. Еее, бачвар. Бачвар ли? Не си ли го чувал? Не. Некой те обиди на бачвар. Тей. Пиши сега табелка. Ето, за какво ни е табелка? Ей, гомпер. Айде! Been here, been here. Ми, тук остава. Айде. Минава другия път, гей. Добре. Трябва да внимаваме тук. Верно ли? Що е само за дърти. Така пише. Дърт, тука... А, тука горе има чест. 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 Не, там бе. Ма и там. Кво има там? Има леп. Кво има бе? Леп и кирки. Лед? Леб. А, е тука горе има също така. Я ще го взема. Само гледай да не удариш гравела. Така ли? Та пак. Оп, нещо че. Кво ти казах аз на тебе? А, дали си го искат малите на това? Кво ти казах аз на тебе? Е, пада като лайно пада. Като кози барабонки пада. Като лайно, верно бе. Айде. Край на рядкото. Нацата. Какво е то банан? Другите са Feather Falling, където ги взех. А кой ще от всичкото, що падна така? Изведнъж на ряд. Защото си гъс. Ей, няма повече да педерастия така. Че е, че тя да падна в една дупка? Ти си дупка. Си хуй. Тя да замеря. Оп. Шефе, и сега? Тя... Аз не бих минал тука. Само ти кажа. Мисля, че нямаме... Мисля, че трябва да... Стой тука, аз ще мина и ще ти кажа дали е сигурен път. Кажи ми, пада ли зад мене? Не. Коста. Оу, кой ме пуца? Танас е... Никой лайнарче! Ако искаш мога да дойдеш вече, тук съм сигурен. Оп, долу виждам чест. И аз тук виждам един между другото. Минавай, ще се върнем после да видим. Чай, тук има айрон. И тук при мен има айрон. Добре, аз ще мина да взема този чест. Опа, нещо падна. Добре, аз... Освен да мина по лавата, друг начин не виждам да следва долу. Ай, тук трябва да се гадки мамка му алпинист. Я пак, не те чух. Алпинист. Ай, ес. Алпинист. Ей, зелен. И пътя при мен, брат. А, ти между другото, къде си? Ами следвам един гравел. Е, точно, видиш ли? Тук скачам. Ехо. Да, видяхте. Иде при мен, ай. Много хубав мапин, че ги стълка. Муква. Къде си, бе? Живи здрав, ми следвай торка, бе. Малник. Ба, то, къде го пратих. Опа, опа, крипа, то, гръмна. Майко. Пропадна ли цялата система? Има ли лайна?
Не, не. Чувствам, че всичко ще се строши си при пари тук сега. Да гледаш, ние горе бъд, тук съм на отчаяние. Крешо... Какъв е тоя чест там? Не знам, трябва да не. Там долу виждам път. Ми следва играва и ще открием пътя на щастие. Следва играва и тук е Dead End. Опа. Ми аз, опа, е тук надолу. Или как да си? Аз си взем. Оп. О, я. Добре. Леко сега тук, че дупки. Тук е магистралата в София, да. Гледай какво става. Ало. Дема не го цели. Са, само сам, гледай... Да не си щупил града. Аз съм ще я ти го кажа. Смерт за тебе и за... А това там долу, бялото какво е? Yeah. Само не ми кажа, че е гхаст. Не, виж, че прилича на нещо. Може и това, бе. Добре, сега тук какво правим? Трябва да слезем. О... Долу има лава. Верно ли, бе? Не, бе, аз сега разбрах. Не забелязах. Добре, как да... Знаеш какво? Ау. Качваме се горе. Как? Чай. Деба са... Не, не, не! Та пак! Ще измерем сега всички заради тея. Опа! Опа! Чефе! Лугер! Не са, всичко осра. Падат коси барабонки. Долу съм! Видях. Къде си? Ехо! Чакай. Те не те скивам. Не! Уф! Ой, ти ли падна? Добре. Аз падна. Не, защото тук сега нищо не се вижда нагоре. Ами, защото сме на... Защото сме на дъното. На дъното на бутилката. Това трябва пътчето ли? Как да... Магия. Ясно. Джасна с тази кирка, ще видиш ти един кокъл. Не знам дали е правил някакъв. Оп! Кока ли е го? Не бе, ва тук има... има... А, добре. Има там често трябва да видим, тук има още вълна, бе. Е, пълен мега сетир. Оле, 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 оле. Оу, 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 оу. Аз избягах. Много скоро. Ма, чекай. Аз избягах.